Здравейте и добре дошли на ден номер 2 от нашето 30-дневно план предизвикателство. Диди има малко почивка днес, така че сме Цецо, който ще ни покаже как се прави страничен план. Както вече видяхте на снимката малко по-преди видеото, ще застанем само на един лакът, ето как. Лакът е отново като при стандартния план е в права линия с тялото, краката са един върху друг и вдигаме таза високо горе. Ще задържим тук за 45 секунди сега. Докато сме в тази позиция, искам да се концентрирате върху правите линии на тялото. Лакът е, както при стандартния план, трябва да бъде в права линия под рамото. Тялото да бъде изправено като едно цяло, талията е максимално вдигната нагоре, а краката са един върху друг. За тези от вас, които е сложно да стоите в тази позиция, просто стъпете с горния крак отпред. По този начин ще имате малко по-голяма основа и ще се чувствате малко по-стабилни. Но за всички останали, съберете отново краката един върху друг и ги дръжте там за още 15 секунди. Дишането, разбира се, тук трябва да бъде често. Не си задържате въздуха въобще, защото мускулите искат да си почиват и да се възстановяват. Имаме само още 5, 4, 3, 2, 1 и сменяме посоките. Сменяме на другия лакът, така че другата страна след да се натовари. Готови и вдигаме. По време на това упражнение, разбира се, ние не тренираме централната част на корема си, а по-скоро страничните мускулчета, тези на талията. И знам колко от вас наистина искате да си съберете малко талията, да изглеждате малко по-фит, малко по-добре. Това е определено упражнение, което ще ви помогне за това нещо. Но не и само. Както в стандартния план, това упражнение също ще ви помогне и за стабилизирането на мускулите на кръста ви и да отпуснете малко напрежението, което може би се натрупва в него. Така че за всички вас, които имате болки в кръста, това отново е едно упражнение, което ще ви помогне да се чувствате малко по-добре. От него имаме само още 10 секунди, 9, 8, 7, 6, 5, 4, държим високо горе, не се предаваме, 2, 1 и това беше. Добре, браво на всички, браво и на Цецо, мерси, че се включихте в ден номер 2, очакваме ви отново утре заедно с мен. Довиждане!